Около половината британци искат референдум за споразумението за Брекзит, показва ново проучване на Survation Polls, пише вестник Independent. 50% от анкетираните са отговорили положително на въпроса дали подкрепят организирането на публично допитване, което да определи дали сделката е одобрявана от хората или не. Други 34% са се обявили против такъв референдум, а 16% са предпочели отговор «Не съм сигурен». Проучването показва, че при един евентуален вот, по-голямата част от хората, 54% от тези, които са за неговото провеждане, биха гласували Великобритания да остане в Европейския съюз. През първата половина на 2017 година германските власти са обработили повече молби за убежище, отколкото всички останали 27 държави в Европейския съюз, четем в списание Шпигел. Според данните, през първата половина на годината във Федералната република са обработени 357 625 кандидатури за убежище. В останалите страни от общността броят им е 199 405, значително по-малък. Освен това, по-голямата част от молбите са получили положителен отговор, става ясно от друг доклад, базиран на данни на Евростат. От януари до юли 2017 година в германските съдилища е обжалвано почти всяко второ решение на Федералната агенция по миграцията и бежанците. Европейския съюз ще следи отблизо ефекта от данъчната реформа в Съединените щати, която Сенатът прие през уикенда, за да оцени последиците и върху дефицита на щатите и върху световните данъчни правила, заяви еврокомисарят по въпросите на икономиката и финансите Пиер Московиси, цитиран от вестник Монт. Ние не дискутираме пълното право на Съединените щати да взимат решения за собствените си данъци, но трябва да преценим какви са ефектите върху американския дефицит и дали ще има последици за начина, по който изчисляваме данъците по света, посочи Московиси и допълни, че трябва да бъде извършен задълбочен анализ. Тази годишния декември се очаква да бъде най-мразовития през последните 7 години, предупреждават метеоролози. Очаква се необичайно студена първа половина на месеца, преди температурите да се повишат до обичайните за месеца нива. Този декември се очаква екстремна, дори опасна зима. Сняг ще вали в източната част на Европа, ще има поледици, това ще обхване и Централна Европа и може би Великобритания, твърдят синоптици от метеорологичният институт Weatherball Analytics, цитирани от Стампа. Най-студено през първата половина на декември ще бъде в Норвегия и в цяла Югоизточна Европа. Хората, които живеят в райони със средна температура от 22 градуса по Целзий, са най-щастливи и общителни. Учени от университетите на Мелбърн и Пекин са наблюдавали над 1 милион 600 хиляди души в Съединените щати и Китай, за да установят връзката между околната температура и характера, разкрива вестник Люсуар. Температурата е основен фактор от околната среда, който въздейства на обичайното поведение на хората. Затова има огромно значение за характера, твърдят учените. Те установили, че хората, които живеят в райони с температура около 22 градуса по Целзий, са с най-високи резултати за черти, свързани с социализацията и стабилността. Те по-често са екстровертни и отворени за нови преживявания.